Здравейте, аз съм Георги Гвоздяков и съм Project Manager в Hyundai Racing Trophy. Тъй като моята работа е пряко свързана с конкретно с тези два автомобила, знаете, че основно базата на нашия състезателен автомобил е базирана върху тях. Искам да акцентирам върху новият Hyundai i20 Active, който е най-новия кросовър на Hyundai, и да подчертая, че наистина Hyundai се концентрира пряко в високите технологии, като използва еднолитров турбомотор, изключително пъргав и мощен мотор и покрива абсолютно всички нужди на този автомобил. Трябва да кажа още, че той е изключително стабилен, доста висок, подходящ за неравни терени, за пресечен терен. Колата разполага с абсолютно всички системи за сигурност. Днес имахме щастието да изпробваме така в екстремни условия тези системи и наистина колата, попадайки в ситуация, излиза много добре и шофьор, който няма толкова опит, може да владее автомобила спокойно, без никакви притеснения. Наистина това са двата автомобила, които могат да бъдат предпочитани от доста така сериозна гама от потребители, които искат да карат автомобили от среден клас.